Здравейте, казвам се Ани Кирилова и днес, 25 февруари 2026 година, на живо, 410 епизод. Заглавието, т.е. темата на предаването е теория и практика. Тя не е случайна по много причини. Това ще бъде основното, плюс отговори на ваши въпроси, които могат да бъдат лични, индивидуални, както и евентуално за България и света. Видеото вече е направено, не съм написала все още статиите, които са статиите текст с въпросите и отговорите за януари и февруари. И това ще го направя, тъй като сайтът се обновява и не искам едновременно с човека, който го обновява и аз да пиша разни неща, за да не се така развалят нещата. Тоест да не коригирам нещо без да искам да направя нещо не както трябва. Заради това и не съм ги написала, но ще се организирам. Само секундичка, че тук видях нещо. Да, извинявайте. Така, просто обичам като видя нещо да го направя на момента, защото да не забравя. Аз това си записвам годините, госпожо Кирилова. Не е от това, защото върша много неща. И повечето са едновременно като такива. Ако имате въпроси, лични, индивидуални, по един, можете да си напишете такива. И темата, може би трябва да коментирам отново, много ли е актуална темата за Петрохан все още, или тя беше изместена от това, че хората биват заблуждавани, че се правят разни учения или там ремонти на летището от военни, от американските военни въздушни сили. Правилно ли се изразих? Това ли измести темата? Нали, хората са възмутени как елементарно ги лъжат. Ама вие, това е стандарт, отдавна се случва, вие го позволявате, вие се съгласявате, така че няма какво се възмущавате. Така че хората, вместо да се възмущават във Фейсбук, някой беше, прочетох някъде, че някой беше написал, че хората били бесни. Как си личи, че те са бесни? Защото на мен много ми личи, когато повеснея. Ма изключително много. И със сигурност трябва да не сте около мен, ако побеснея, защото може да го отнесете. Така че, по какво си личи, че хората са бесни? По това, че пишат коментари във Фейсбук. Ма той интернет и Фейсбук и тези страници за това са създадени точно с тази цел. Първо, за да ви следят, контролират, за да анализират кой какво мисли, как се изразява, каква му е позицията, също така. И аз защо съм против тези интернет петициите? Много рядко изключително ги подписвам. Защото тези петиции всъщност са с цел точно за това. Хората си мислят, че нещо са подписали, направили. Подписал съм аз. Реално съм направил нещо. Какво сте направили? Нищо. Тази заблуда, че хората правят нещо, всъщност води до тези резултати. Защото все още сме в 3D, колкото и да се опитват да наложат дигитализацията, интернета, дигитален портфел в настоящия период от време се планува съвсем скоро да бъде прият. Задължени са всички да имат банкови сметки,
суми и плащания над 5000 евро задължително са по банка. Банките вече не ви плащат лихва по депозитите, а всъщност даже ви вземат пари за това, че те ви съхраняват. Има такса обслужване. Или колко се преобърнаха нещата. И как вече се задължават хората да имат задължително банкова сметка, задължително да имат смартфон, задължително да имате приложение. Сега какво се опитват отново да прокарат? Такса електромер. Ма тези електромери не са ли на хората собственост? Това не беше ли същото като таксата и водомер, която се опитваха да наложат? Нали хората са си купили водомери, електромери, нали периодично ги задължават да ги сменят, защото не били изправни. Кой каза, че не са изправни? Нали, за да има един обмен на финанси, да има някои институции, които да печелят. И съответно някои като унези, убитите в Петрохан, да се хрантутят от нашите данъци. Тези хора, да, те са убити, но те са имали политически чадър от ППДБ. И тук да отворя другата скоба. Всички, които толкова много припознават Радев като обединител, спасител на нацията. Не се заблуждавайте. Той е проект дългогодишен, който тук хитростта на Бойко Борисов не е сработила. Нали, казват как може Бойко Борисов, когото и да беше изправил, че от ГЕРБ тогава за президентските избори е била предложена Цецка Цачева. И че всъщност, който и да бил опонента на Цецка Цачева, би спечелил. Там е имало договорка. На Борисов се е съгласил за други неща, които са смятали, че той е надхитрил, с който там са си разменяли надхитряването, така различни параметри. И той си е мислил, че той е надхитрил съответно другата страна. Но въпросът е, не, електромерите са собственост, така ли? Не знаех. Аз защото мисля, че задължаваха хората да си ги сменят, т.е. да платят. Росен Нешев, благодаря ви за информацията. Не знаех аз, защото смятам, че задължаваха и се плащаше нещо за смяната. Поне такива спомени имам. Значи майка ми в Силистра, апартамента ни, аз бях на 11-12 години, когато го финализираха като строеж. Той беше един от първите блокове, които са казани на частно, т.е. не ти ги строи държавата, ти си ги купиш от тях, ами твоя собственост, което по соца беше голяма работа. И бях на 6 години, когато даже спомням първите копки, които правиха. И на 11-12 го финализираха. Тогава се преместихме да живеем. Водомерите ни са от тогава. Значи това трябва да е 85-6 година. И си работят и само има там някои разни съседи, които модерни, много могат да бъдат досадни, хора, които са на определена физическа възраст, на по-голяма такава, които решават, че трябва да са много модерни, да са в крак с времето и да демонстрират модерността си, както и да плащат с карти, колко са горди, че са в крак с новото време. Искат нали, да се сменят и да се подменят водомерите, защото били еди какво си. Тук нали, на определен период от време трябва да се или замери водомерите, което са го направили супер хитро, защото цената за замерването е същата, като да си вземеш нов водомер. И те бяха много изненадани от решението да го замерим водомера, а не да си купим нов. И аз казах просто, ама така можете да загубите нищо, да я рискувам. Той пък се оказаха водомерите, че се изправят. И двата. И така. Защото имаме и пломбирани. Както и да е. Хората с поведението си. Нали сега в момента с завишените сметки за ток. Те са се пробвали. Ако мине. И сега изведнъж измъкването е, че става въпрос за съответно сгрешен софтуер. Той софтуерът греши за сметките за ток, но той софтуерът ще сгреши и за много други неща, нали? Ама, госпожо Кирилова, софтуер, програмите, изкуственият интелект по-малко би сгрешил, отколкото човек. Да, но то очарованието е в точност това, в несъвършенството и
пътя, стремежа към съвършенството. Когато бъде постигнато едно съвършенство и то дълготрайно напред във времето, говорим за статичност. И т.е. щом имаме статичност, означава, че няма движение, няма живот. Значи, смърт. Толкова. Да се върна на Бойко Борисов и президентските избори преди години. Та още тогава един вид са планували това, което се случва в момента с Румен Радев. Аз категорично смятам, че всеки, който би гласувал за него, е наивник. И поредната програма Спасител, нали, ето вижте, всичко се разпада, няма за кого гласуваме и ето изведнъж валят на хората поредният, нали, както беше някога Царя, след това кои после Бойко Борисов го извадиха, като рекламираха го като спасител, като много така и разни други политици е имало. Така че, разбира се, ваш избор е какво да правите. Ако искате да се хващате на поредната кукичка, Румен Радев лансира ППДБ и той ще играе с тях. И играе с тях. Ако анализирате добре какво се случи в последно време, последните месеци, подготвените протести, както аз заявих многократно на протест на ППДБ, няма как да отида под каквато и да е форма. За мен това е изключителна манипулация. Тези протести бяха платени, подготвени и всички се радваха, че паднало правителството. Особено от протести, подготвени и изпълнени от ППДБ, няма какво да се радвате, че правителството е паднало, защото, както каза Бойко Борисов, не знаете, които ще дойдат след мен, дали няма да се по-зле и да не плачете за мен. Та прав е. След управлението на ППДБ, да ви кажа, поне той и Пеевски са мъже доказано и харесват все още жени. Нали? Поне това е до момента. Аз съм обещала, че ще гласувам. Заявила съм го многократно. Казвала съм, че ще гласувам и за Възраждане. И съм обяснила и защо. Държа си на думата. Така че аз няма какво коментирам повече. Ако ще да ми извадят супер Румен Радев, нали, супермен, каквото и да го лансират. И най-забавното е, че този човек все още няма програма, няма партия, но социологическите проучвания, нали, ето как кодирането и манипулацията на хората, обясняват как той вече е спечелил, вече управлява, вече всичко. И забележете как той беше поканен, може би като президент. Обаче отиде Румен Желязков. Един ден преди това се случи, нали, си подаде оставката, там при Тръмп, където го привика и сега изведнъж ще оказа, че тук има някакви учения, обучения, ремонти на летището в София. Така че просто ги сгубете целият пъзел. Разбира се, малцина могат да видят цялата картина. И нали, аз използвам не само ясновидството, използвам опита и практиката си, които имам, за да видя причина следствие, да сгубя целият пъзел. Нали? И както дори хората, които ме слушат в Zoom, които, слушайки многократно дори предаванията, защото нали, там е надграждане, и те понякога казват, това ми е най-трудното да видя причина следствие. Вие не можете като мен. Най-малкото съм чула, съм говорила, съм работила с много хора. И този опит, тази практика, която имам, историите, които съм чула, няма как, като си скочил 5000 на въже, 5000 пъти, защото аз имам над 5000 клиенти, с които хора, с които съм работила, да, при някои услугите са нали, няколко, но това означава, аз си записвам в един тефтер, просто от гледна точка от любопитство за себе си. Ти като си скочил 5000 пъти на едно въже, за теб това вече се превръща в рутина и виждаш най-малките детайли и знаеш с каква сила да скочиш, къде точно усещаш, чуваш въжето като удря в пода, като пляска и всичко останало. Просто най-малките детайли са филтрирани и изчистени. Та някой, който скача за първи път и справи първите 10, няма как да е като теб. Колкото и духовните бизнеси да ви го лансират всичко това, че вие можете всичко. Това е бизнес. И всъщност, защо са толкова успешни? Лансирането, че всеки може всичко, че всеки може да постигне всичко, като ходи на тези обучения, те ще ви научат на това, но те няма как да ви научат. Единственото, което е адекватното е, че хората са изключително самотни за известен период от време. Те са социален
а, възможност за някакъв вид запознанства, социален живот, нали? Комуникация. Но всъщност повечето хора, движейки се в такова, и нареченото духовно общество, се разочароват. Аз съм слушала, понеже аз не се движа в такива среди, няма как да си го причиня. Първо не си падам по групи общности, въобще всякакви подобни неща. А, та, нали, много казват, той е лицемерие, фалш, няма никаква духовност. Да, така, и аз съм го чувала от много и различни страни за хора, които така. Та, това е единственото полезно. Защото като сте самотни, като ви е скучно, да ходите на някакво място, където да си общувате с различни хора, които в този момент имате общ интерес, нещо има, което да ви обединява. Но да си въобразявате, че тези обучения ще ви научат на нещо си, това е абсурд. Това е пълна глупост и невежество, пък да не коментираме колко тези вносни техники и практики, доколко са адекватни за българите. Всяко едно нещо, което е вносно, то е адекватно за мястото, територията, на която е. Може да бъде полезно за единици на друга територия, на друго място. Както будизма и тези от Петрохан. То може да си е хубаво там духовно учение, но вие да го издигате на педестал и то да е водещото за вас и да бъде превърната в секта, там, смея се не заради Петрохан, сетих се за нещо друго, но по-нататък ще ви кажа в предаването. Не. Имаше, с нощи мисля, че го споделих, понеже качвайки видеята на канала, направих не случайно случай от практиката 27, за да ви покажа, че ето човек, който работи отдавна, много неща са му се случили в живота, откакто работим заедно, нали, участва в Zoom предаванията, слушаме редовно, мисли, анализира и така нататък, но не беше могъл сам, въпреки всичко, да установи откъде и защо го боли лявото ухо. Консултацията аз го разбрах, слушайки, разказвайки ми историята, защото много често хората, кодовете са в очите и въпроса кой какво вижда и какво чува, но много често, когато си емоционално ангажиран с нещо, с някого си, всъщност не можеш да бъдеш безпристрастен. И за това се казва, че трудно някой може да чете информацията за себе си, за близките си, за семейството си. Аз мога да го правя. И ставам все по-тренирана. И както тук различни хора понякога ми казват, даже и вчера, нали, с един човек, когато записахме, да, наистина всичко ви се подрежда много добре, но толкова много динамика, дори стрес, как издържате. Аз казвам, тренирана съм. Просто толкова много програми, когато са минали през мен. Толкова много неща, когато ти се случили. Затова и опита има значение. Не просто самия воса, когато го лежа. Това е една част от всичко. Нали? И там имаше едни смешнички, където едно време аз съм си сложила еди какво си, негатива няма как да ме стигне. Това е глупост. Винаги има остатъчен негатив и той се проектира в това, в различни като на събитийно ниво. Започват различни древни такива блокажченца, които да ви предизвикват и въпросът е как вие реагирате. Ако сте тренирани, няма как това да ви засегне. И ви ще реагирате адекватно, както историята с ключа и други неща, които съм разказала в Zoom. Тези, които тази седмица е последното за февруари предаване в Zoom, има вече, които се записват за март месец. До другата седмица в сряда може да се запишете за март. Някои избързват и си плащат, дори искат да си платят и за 2 месеца. Април месец ще бъдат, мисля, че 3 предавания. Предварително да кажа, защото някои има, които бързат да ми платят. Няма да са 4. Ще ги проверя отново седмиците, но със сигурност чакайте само да си спомня. Трябва да погледна в календара, но единия четвъртък, който не е първи или последен, няма да има. Може би ще трябва да изпращам мейл, защото имаше няколко пъти, когато нямаше и така се прескачаше седмица. И хората си казаха, аз си чаках четвъртъка. И бях дори под някаква форма са били разочаровани, че няма предаване. В Zoom ще ви разкажа няколко неща, които категорично няма да ги споделя публично.
Ще ви разкажа за Дойран. Ще ви разкажа също, вчера между другото, на Мария Арабаджиева книгите. Опитах се да си ги поръчам онлайн, не ми се получи. Аз реших, че явно трябва да отида. Всъщност аз бях казала, че ще отида лично и той реших, че заради това, че аз съм казала и затова не ми се получава да ги поръчам по интернет. Всичко беше както трябва и реших, че ще отида. Обаче аз съм от хората, които човека, който ми прави сайта, казва, че хората винаги гледат първата страница и тя трябва да е добре направена. Аз обаче не съм точно така. Нали? Не съм като всички, както винаги. И аз не гледам първата. Аз гледам това, което ми трябва. Та отваряйки сайта, разгледах всички книги, раздели, разгледах контактите и мястото и как, нали, каквото ме интересува. Да се оказа, че работят вторник, сряда и четвъртък, но аз не съм го видяла и отивах в понеделник. И си казах, обаче, нали, там отдолу пише вторник, сряда, четвъртък. И аз казвам, добре. Вчера ми остана малко време и си казах, аз обичам да се състезавам, както съм ви казвала, с казано простичко, то не толкова, че се състезавам с времето, ми да предизвиквам себе си, да не мога да свърша много неща и то много неща, които като тези, които работят с тях в поколението дълготрайно във времето, знаят как се задвижва всичко, става като вихъра. Много задачи имаше, в един момент си мислиш, че няма да успееш да свършиш всичко, обаче така се пренареждат нещата, че успяваш. И аз предизвиквам себе си. В Фейсбук няма никакви въпроси. Не съм ви заключила във Фейсбук. Аз заключвам след приключването на съответно на предаването. Тогава заключвам коментарите. Така че не са заключени в момента. Може да ме питате. Отидох, не имах ограничено време. Качих се и се видях и запознах с Мария Арабаджиева. Тя не ме хареса. Нашата среща беше катастрофа. Но ще разкажа подробно в Zoom с детайли. Дори каза, че ще ме използва в предаванията за това, нали, как с негативен аспект. Каза, че ще отида в ада, което, нали, оттам нататък няма коментираме и ще ви разкажа така. Което отново мен идва темата на предаването, че теорията е едно, а практиката е нещо съвсем различно. Но детайлите ще ги разкажа в Zoom. Това е само, което ще ви кажа в настоящия период от време. И да, със сигурност, може би ни стана приятно, когато казах, че аз ги купувам книгите. Аз купих колко са тук? 2, 4, 6, 8, 9 някъде. Но нямам намерение да ги чета. Което, нали, сигурно и вие ще ме питате, защо ги купувате, като нямате намерение да ги четете. Защото книгите са ми по-скоро като, имайки книгата, тя информацията си идва в мен и както казвам, аз тези неща не съм ги чела в това си физическо тяло, но всъщност аз го знам и го прилагам, без да съм го чела и ми трябва. Нали, понякога отварям някоя книга и мога да разгледам някоя страница, но така, нали, просто технологично времето ми е в настоящия период от време ограничено. Ще ви разкажа в Zoom подробно. И това е отново друг урок за мен, нали, да не съм толкова упорита. И че всъщност не е необходимо да се виждам с хора, които са писали разни неща, нали? За да... че не винаги... т.е. тя ги е превела, не ги е написала. Но аз отидах с цел да си ги купя. Не предполагах, че ще се видим. Тоест, и бързах по принцип, защото времето ми беше ограничено. Така, това ще ви разкажа. За Zoom казах. За практиката. Вчера изпуснала съм няколко коментара във Facebook да ги оставя и веднага хората започнаха да си изразяват там мненията. Сега, тук имаше, това според мен е писано от някой психолог. Чакайте сега да го открия. Така, само секунда. Така, това е коментар за Карбовски. Да, това пропуснах, където имаше тези духовното значение на трагедията Петрохан. Тези хора толкова много искат тази женичка, Астралев някакъв канал, и тази женичка е този господин, толкова много искат да привличат внимание и енергия към себе си. Няма духовно значение.
въобще нищо духовно няма как да кажа, това е манипулация. Значението е урока и опитността е. Както казах и в началото на предаването, не се увличайте по разни вносни учения, практики и всичко останало. Тук, щом сте се родили в България, значи тук са вашите практики, учения, обучения и всичко останало. Разбира се, можете да прочетете, да разгледате различните наречени вносни чужди. Но те да ви станат водещи, от моя гледна точка, биха помогнали на единици, но не масово. И, както заявих и последния път в предходното живо предаване, будизма да се бяхте родили в Индия. Вероятността да се родите в Индия е много по-голяма, отколкото да се родите в България. Колко милиона са там? Индия, Тибет, не знам с какво изповядващите будизма. Значи, щом по-малката вероятност се е реализирала, т.е. вие да се родите в България, има си причина. Щом си бягате от гена, кода, ДНК-то. Така че, въобще, тези хора толкова искат внимание, енергия и така. Глупост. И между другото, освен там, говорейки с една позната, тя ми каза, че и някакви други са правили ченелинги с този Калушев. Първо, ченелингът е опасен. 100 000 пъти да ви кажа. Ама вие като искате. Плюс това твърдят, че тези хора не правят никакви връзки, контакти, а по-скоро си измислят. Просто толкова хората, съвременният човек е жаден за внимание и за енергия. Толкова е самотен. Голяма част от публичните личности толкова са пристрастени от това да бъдат гледани, да привличат вниманието. Те не могат, само ако ги махнат от екран или от предаванията, те ще умрат. Те се хранят, това е вид енергиен вампиризъм, дори бих казал. Аз мога да живея, минала съм до този момент и мога да живея без предаванията, доказала съм го и това всичко във времето, така че духовният чакайте да се разсейвам, че много неща тук, да се върна на където щях да чета коментара. Коментарът тук в YouTube за много жалко за нас. Останахме и тук, където съм споделила какво ще се прави с банкнотите в лева и с монетите, където ще ги протопяват банкнотите, могат да ги нарежат и евентуално да направят съответно, какво пишеше? Различни варианти, но те са само предполагаеми, а не са официалната версия, така пише в статията, а с монетите се претопяват. Но хората сами го позволиха. Сами са си виновни. Аз постоянно твърдя, че това е една от така наложените сентенции, които изключително ненавиждам. Преклонена главица Савения сече. Но въпросът е цената, която плащаш, нали, за живота. И какъв живот, нали, имаш, когато е на роб, нали, кое е по-добре. И всички, които говорят, нали, Левски, Ботевка, Блешков, Раковски, които са имали чест, достоинство и морал в съвременния свят. Това са неща, които са за червената книга. И дори всички, които говорят, че нали, имаше коментар как аз постоянно съм плюла всички и всичко останало. Първо, изказът плюе е много елементарен. Искайте да ви наплюя ту, защото е за хубаво, ако стигне моята плюнка до вас. Много елементарен изказ. Чакайте да видя какво беше тук. Виждам, че навсякъде говорите против други хора от телевизора и техните предавания. Аз не гледам телевизия първо. 100 000 пъти да го кажа. Пак Даниела Цветанова не се е информирала. Къде какво се случва и какво правят. Най-важното, когато е степенувано, се пише с тире. Нали? Аз едно от нещата, които бъркам в правописа е членуването, въпреки че знам правилата, ама да сгрешиш най-важното и кратко, направо това ме подводява. И степенуването направо голяма елементарщина. Най-важното за да духовен е да си повишиш вибрацията и да не плюеш другите. Въобще не е важно.
Какво значи да си повишиш вибрацията? Вашите духовни измислени бизнеси всъщност се крадат един друг и говорят неща, в които не вярват. Те вярват само в парите и в вниманието и енергията, с които се хранят на наивните, глупави, просто смъртни. Всеки има място, да, има иерархия. Абсолютно вярно е. Както тези просто прекалено много са духовните лъжци и измамници. И както обясних многократно, няколко пъти, явно повторението е майка на знанието. Затова съм обещала и съм казала, че ще разчистя духовните лъжци и манипулатори, които са безкрайно много, защото всичко първо се задвижва на тъй нареченото енергийно ниво. След това вече се проектира на събитие на ниво. България никога няма да се изчисти и оправи с тази духовна помия и с всичките тези духовни лъжци, измамници и манипулатори, които всъщност водят просто смъртните и ги заблуждават с илюзията за знание. И запомнете отново от мен. Родили сте се в България, не залитайте по чужди вносни техники и практики. Всички тези, които идват и ви ги лансират и са вносни там, гуру, мурута, не знам си какви, буди, муди, измислят си, премислят сега някакъв сърбин, който лансира, че всички ще ли да могат да лекуват със сърце. Това е такава глупост и толкова опасно, 100 000 пъти ви обясних, че манипулацията, ние сме едни антени и онзи там гнома нагъл, където гостува, където сега са направили видео с Керев от 11 февруари. Отново ми казаха за видеото, защото аз не следа никого, не гледам никого и ако не са хората, които са ми клиенти или последователи, да ми изпратят информацията, да ми кажат, госпожо Кирилова, ето това, аз няма как да разбера, защото не се ровя или единствено, както вчера ме видяхте, като си качвам видеята отстрани и YouTube, ако нещо ми оферира или когато отварям Facebook, си имам принцип. Ако Facebook ми отвори на някаква страница, задължително да я прегледам, значи, че не е случайно. Това е единственото, което правя. И ако съм ви споделила нещо, то означава, че нещо ми го е било споделило. Тази Нелия е Лея, където си измислила това име, защото не знаех коя е. Както казах, не гледам телевизия, нито други. Разбрах коя е, защото някаква женичка ми е споделила публикацията, видях коя е тази жена. Тя споделя на повечето такива публикации. Беше ми споделила снимката, където съм сложила на Вълко или Вълчо Чубанов, или как се нарича този, с онзи измисления коловар. Двамата бих ги подложила на хранителен режим и спорт. И всъщност много са актуални мъжете кукички в духовните среди, защото клиентите масово са жени, които са самотни, дори да имат семейства, партньори, деца, те се чувстват нещастни, неудовлетворени в живота си и това е невероятен бизнес. Аз, между другото, както ви казах за Вълко Чопанов, клиентка ми разказа, която ме е била там, следи, чете и дори му купуваше нещата. И тя се консултираше периодично с мен. И сега ми заяви, нали, тя ми сподели в консултацията, че той в това предаване на тази явно Нелия Лея, оттърси се, че е бил казал, че на 26 февруари, т.е. утре, ще се случи нещо страшно опасно и ако хората си платят, ще ли да разберат какво предварително. И нали, жената беше супер възмутена, когато ми го сподели от това докъде са изпаднали. Нали? Разочарованието. Те се чудят откъде да прикоткат и да изкарат някой лев. И така, ама хората сами си виновни. Нали? Нищо няма постигнете. Освен да давате едни пари и да се задълбочи илюзията ви, че нещо правите. Нали? Че има някакво движение, динамика. Животът ви нито ще стане по-добър, ще преливате от пусто в празно, йо-йо ефекта, и всъщност, когато се обърнете назад, живота ви ще е същия, но физическите ви тела ще са остаряли и ще са претомирани. Толкова. Нали, не е случайно с хората, които работя. Аз сега това, което съм... Планувала съм днес да направя видеото с тъй наречения комплект, с дървената кутия, с тефтера, с химикалката и в който да обясня каква е моята идея, как да се използва и какво да се прави, освен да бъде като обикновен тефтер или обикновен график. Идеята е лично
индивидуално мое и само както съм заявила. Нямате моето съгласие да използвате, без да споменавате името ми и само някои от тези всички елементарници, правещи се на духовни да ми открадне, ще ви гони в отвъдното и ще ви убия. Не се шегувам. Въобще не ме е страх от ада, аз не вярвам в него, това не е. Така че... Имам съвсем различна гледна точка за организацията в матрицата, Вселената, в играта. Ще ви гоня и в отвъдното и със сигурност няма да ви случат много приятни неща. Нали знаете, че една душа може да бъде унищожена? Така че не се закачайте с мен. Това не е заплаха, а е предупреждение. Просто това е моят труд, моите идеи и вие нямате моето съгласие да ги вземате от мен. Аз за това и не желая всичките там. Те са им мъртви идеите и всичко, което правят. Само като ги видите самите хора, които лансират духовните учения и обучения, просто те ще разпаднат повечето от тях. Ако не се хранят от вашето внимание и енергия, те са мъртви. Не от парите ви. Парите са другата част. Това е което. И илюзията ви, че ще им помогнете. Така, аз съм обещала заради това и това е пътя, нали. Изчиствайки тъй наречената духовна помия в България, тогава можем да говорим вече за промени, други промени. И глупостта, нали, че България е духа и душата, различни неща са, а Русия е тялото, е глупост. И всеки, който го повтаря, всъщност обижда руснаците и Русия. Нали? Ако смятате, че това е комплимент за тях, напротив. Защото едно тяло без, нали, то идеята, че едно тяло без душа е един вид, няма, то е без, как да кажа, безпредметно, празно. Но обиждате по този начин на Русия и руснаците. Това не им правите комплимент. Това е глупост плюс това. Аз твърдя, че не знам кой го е измислил, кой го е казал. Честно казано, не ме интересува там измислените духовни среди, където си го повтарят. Това не го правете. Правите лошо. Не е хубаво. Не им правите комплимент. Дразните ги. Никого, да плюя някого е комплимент за него. Като се изразявате метафорично, да не коментирам, че женичката и правописия е трагичен, така, не се е родил просто смъртен, който ми казва какво да правя и мнението му няма значение за мен. Разбирате ли? Въобще не ме интересува. И както вчера си бях в отлично настроение, продължих да се смея, докато си говоря с Мария Работева, въпреки че тя беше така, въобще не ме хареса, меко казано. Аз знам и защо, но ще обясня в сум. Аз не престанах да се усмихвам, да се смея и да се тръгна в изключително добро настроение. Тренирана съм. Не може да ме съборите, разбирате ли? Преживяла съм толкова неща и толкова работа като клиенти съм чула неща и истории. Първо и в личния си живот съм преживяла много неща, така че всичките тези, целият букет от духовни симуланти не могат да ме впечатлят. И вие, където сте се намерили, че не съм заключила дадена публикация, също. Тук имаше някаква друга... Чакайте, тук пак не съм затворила. Вие сте ненормална, почиствам се. Тук тази женичка Даниела Цветанова го е писала под публикацията искат да плащаме месечна такса от 5 евро за електромер. Ми е написала вие сте ненормална, почиствам се. Местожителство Тервел Добрич. Даниела Цветанова. Вербалната агресия е показател за първо ниска честота, макар че аз когато реша съм вербално агресивна, мога да бъда такава. И всъщност дори ми харесва, но така, на един-два коментара да пиша на някой толкова елементарно, не. Вчера, между другото, вземайки си от еконт нещо си и трябваше да мина там през една уличка, но видях как един голям камион, минавайки покрай колата, шофьорът много внимаваше да не ми ожули колата. Просто самата уличка тясна мястото. На мен ми направи впечатление, докато
той минаваше. И след това тръгнах аз. Улицата е еднопосочна, няма откъде да мина, не мога да се върна. И гледам, че той същия камион е спрял така на улицата, че кола не може да мине. И той разтоварва. И спрях, викам, ще чакам. Имам време, т.е. пък имам време. Не е нещо да... Нали, личните ми ангажименти, кога се пребера вкъщи, ама няма драма. И въпреки среща ми беше вече минала с Мария Раваджева и въпреки всичко, което чух, нали, всичките неща, аз викам, ще чакам. Обаче зад мен господина, който беше с колата, много се изнерви, много излезе, разкръщя се, къде е. И там излязоха от едното място. Казаха ми, то сега ще видим как може. Решиха да ме карат аз да минавам, ще ли да ме навигират как да мина. То няма как да мина, задължително ще служа на колата. И даже човека зад мен каза, не, няма да минаваш, ти не можеш да минеш оттам. Аз казах, въобще нямам намерение да се пробвам и не обичам да си правя експерименти в шофирането. И въобще, нали, няма си го причинявам, ще чакам. Той се разкръщя, явно имаше контакти. Викам, веднага да се махне камиона, спрява цялото движение, ще извикам тук, веднага ще ви смъкнат номерата, няма шофираш, разкръщя се. Той е един младеж такъв, как да кажа, такъв един... той мръдна камиона, успях да мина и аз спрях и му казах, виж сега младеж, такъв един, който явно си работи човека, момчето за хляба, такъв, съжалих го с две думи, макар че не знаете принципа ми, не съжалявам никого, но спрях, отворих прозореца, с което му казах, не дейте да правите повече така, просто съобразете, защото, нали, някъде ще си изядете. Аз му говорих на вие, въпреки че можем, нали, аз винаги си имам принцип, говоря на вие. Някъде ще си изядете бой. Той ми каза, да, знам, че си изям бой, но няма къде да спра. Аз казвам, не, има, просто трябваше да помислите. Ето както тогава, ако този ми се беше разкръщал, той нямаше да мръдне камиона, намери се къде да го качи по-нагоре, нали, и така. Аз казвам, просто да не се случва, нали, мислете. Еди, какво си бях съвсем така добронамерена, но аз го видях как той мина покрай моята кола и се стремеше да внимава, защото е тясно и да не ожули моята кола, защото тя беше нали, как да кажа, пътя, че е тясно и видях, че той нито ме знае, нито ме познава, направи впечатление и съответно аз му върнах жеста. И така. Тук тази, където се е самопочистила, дано се е самопочистила, че хората обикновено никога не са безразлични към мен. Това е, че предизвиквам силни страсти, емоции, чувства в тях. Някои ме обичат, а други ме мразят, но никой не е безразличен. Умея да ги провокирам и вдъхновявам. Всъщност. И те затова на голяма част искат да са като мен. Няма също обективни енергийни същности. Тук някоя жена ми е написала, Дарина Иванова. Тук психолозите ме налазиха. Какво значи обективни енергийни същности? Някой ще ме обясни ли това словосъчетание? Няма обективни, т.е. да са като обект, който да го пипнеш. Напротив, това, че вие не го виждате с тази спектър на очите, този честотен спектър, не означава, че те не съществуват въпросните енергийни същности. Кое е това словосъчетание? Обективни енергийни същности. Иска да кажете, че щом вие не може да ги пипнете, значи те не съществуват. Така ли? Всичко е физика и математика. Говорим за определена честота. Всичко е част от психиката. Да, ама не. Не е точно така. Това дали вие се съгласявате и признавате абсолютно категорично, че не всичко е част от психиката, това означава, че вие сте само единствено тяло и мисъл, което не съм съгласна, че е само така. Къде е връзката с тъй наречения източник? Вие нали казвате, че не всеки може да има връзка с източника? Абсолютно категорично. Малцина единици има такава връзка. И в този ред на мисли, за това лансирането на този сърбина с тази Нели Елея, както тази моя позната, където ходи на 100 000 обучения, тя ходила буквално на 100. Минимум. Откакто я познавам, ходи на всичките, нали всеки път, когато се видим.
Да, тя ми разказа, той е сърбина. Каза, той отдавна работи, обаче сега явно си е намерил качествен такъв, който да го рекламира за България и сега е много вече разпространен. Нали? Всички искат да го учат. Тя е ходила на всичките му там учения обучения. И аз като я питам защо, аз не искам да ходя при някой, който е специалист майстор. Искам аз да се правя всичко и да знам всичките учения обучения и какво да мога да си го прилагам. Ами то по същия начин е, как да кажа, правите нещо, ама не както трябва. Повърхностно. Защото знаеш нещо си там, попрочел си, понаправил си от тук, от там, вземаш, сгубяш, ма накрая резултата никакъв. И затова хората продължават да си ходят нещастни. Само ги дуят и енергийно им вземат енергията. Особено като ходите на групи общности, на големи групи общности, макар че аз нямам проблем с това. Въпреки че не понасям, не харесвам хората и ги смятам за глупави, елементарни, лесни за манипулация. И те ми го доказват ежедневно. Въпреки това, нямам проблем да съм на големи, на много места, на публични и всичко останало. Аз всеки един момент се забавлявам дори и мога във всеки един момент, хората много обичат си говорят непознати, да ме заговарят по всякакви такива неща. Даже вчера, например, чакайте да не се разсейвам. Добре, ще разкажа това и после ще си довърша. Тоест не ми влияе това, че елементарщината е ниската чувство. Тя не може да ме превземе. Тренирана съм, отново казвам. И вчера, отивайки до мола, тук пък брашното, където го използваме за направата на хляб в къщи, тези от земята на траките, се не я зарежда тази машината до нашия мол. И 2 пъти ходих за да купя това брашно. И те не се заредили, звъня им, те казват, не можем да смогнем. Аз казвам, супер, че имате толкова работа и нали, купуват ви, харесват ви брашното, но как няма да може да смогнете и при условие, че нали, се изчерпва толкова бързо, иначе ще си намерите, щом хората ви го харесват или ще дигнат цената. Нали, аз не съм казала точно така, но ще смогвате след като ви се купува. Нали, идеята е да се купува. И гледам, излизайки от подлеза, едно момченце, сигурно да е било 10-11 момче. Не го заговорих да му кажа браво на детето, обаче има надежда, между другото, в малото поколение и технологиите в този момент си отбелязах, че са положителни дори. Някаква жена просеше и то с снимка на някакво болно дете. И аз съм казала, че ако дам пари на просъци, казвам наистина да са за това, което просите. Ако не са, ще си платите цената за това, че сте ме излъгали. Даже някой път им го казвам абсолютно на глас. Така че то си е, нали, всичко си има цена. И между другото Мария Рабаджева каза, че съм лъжкиня, което пък, нали, както и да е, ще разказвам Zoom. Много беше интересно и забавно. Така, това дете, момченце, 11, някъде там беше 10-11, и беше се спряло. Аз отивах към мола, отидах само за да проверя до тая машината за брашно, видях, че няма и се върнах. Тоест не е минало много голямо време. Аз не се разсейвам, с цел ходя. Където и да е така да се шматкам, това за мен е загуба на време, мога да се вършат други неща. Та отивам и отивайки, гледам, че детето говори с тази жена и нещо от телефона проверява. Връщайки се, нали, когато и го слушам как казва, това, което говорите вие, което това на снимката не е вярно. Това е лъжа. И чувам детето, където казва, то първо на английски се опитва да й говори, казва, и тя явно му отговаря на български. То първо се е правила, че говори на английски, после на български. И то казва, ма вие говорите български. Това ви казвам, че го няма и никъде не го открих в интернет. И това не е така, както е написано на снимката. Вие лъжете. Там, където му се разплясках на детето и казах, браво! Унази си прибра партакещчетата и си тръгна. Така че аз като я видя следващия път и аз като детето чух, ето, ще кажа, ето, едно дете чрез интернет, ето полезно, разкри една измамница, която тя седи там и така се докарва. Някои си докарват по-голям доход. Просеците, това е бизнес всъщност. Така, да се върнем на Дарина Иванова и няма също обективни енергийни същности. Аз между другото много бързах, като го прочетах и отговора, който съм написала, нали, в бързината, където не съм прочела както трябва.
Какво значи обективни енергийни същности? Това, че вие не виждате и не може да го пипнете нещо си, не означава, че то не съществува. Има различни честоти, както Дейвид Айк, това видео още не съм го догледала, където обясняваше, сподели го обаче, може би на един месец, трябва да си го догледам да видя кога, че тъй наречените, например, различни извънземни, различни същности, това, че хората не ги виждат, не значи, че те не съществуват. Те просто са на друга честота. Вие не ги виждате с спектъра на това, което вижда вашето око. Когато аз съм на определена честота и полето ми има, мога да виждам те наречените в тези патрулите. Адриана едно време ми беше казвала нощен дневен патрул. Някога ги четох. Те са добри. Този руски автор е. Препоръчвам да ги. Там много добре имам интересни са тя художествена книгата. Художествени са. Те са поредица в интерес на истината. Да, по същия начин виждам различни, мога да ги виждам част, т.е. то става несъзнателно различни същности, но не ме е страх, по-скоро е разсейващо, защото когато ти играеш и виждаш различни неща на различни честоти, т.е. трябва да се съсредоточа специално да съм в тази честота, за да не се разсейвам, например, ако шофирам или нещо друго, да съм абсолютно концентрирана и да мога волево да си го наложа. И така, защото все едно, че ти гледаш няколко филма едновременно. Не знам дали ви го обяснявам добре. Пък и не е необходимо да ме разбирате, ако трябва да съм честна. Чиста информация не е за всеки. Това е някой психолог, тук ме е налазил. Аз, между другото, както казах, едно време някаква девойка ми беше сложила като коментар статията на този Орлин Баев, той е психолог, доколкото пак тази моя позната, където ходи на 100 000 обучения, тя ми обясни, че има две асоциации там по психология, или както се наричат в България. Едната там е Иво Величков и негови там колеги, другата е тази Орлин Баев и другите. Статията, която я прочетох, тогава дълга беше се разлокумил този Орлин Баев, но ми хареса точно за тези светлите манипулации и духовни учения от психологическа гледна точка. Той ги беше обяснил перфектно. Абсолютно все едно, че аз не бих написала толкова дълго нещо, но много ми хареса. Така че и тя се оказа, че отдавна тая статия. Благодаря на девойката, която ми я сподели тогава. Всичко е част от психиката. Ами не е точно така. Без значение светли или тъмни, човек разговаря със собственото си неосъзнавано и го интегрира, а ако не умее, го проектира навън. Значи без да проектирате нещо навън. Да започнем от това. Значи тук е един компот от термини, които ако хората не ги знаят или пък ги имат тълкование за всички тези термини, различно от написани от човека, който пише отговора. Затова е важно хората, когато говорят или пък се изразяват, да не прекаляват с терминологията, а повечето хора целенасочено злоупотребяват с терминологията и използват термини, за да зашеметят и впечатлят от срещната страна и да покажат знание, което всъщност е точно обратното. Нали? Парадиране и демонстриране на незнание. Показвам ви го. Нали, това, че вие не виждате нещо, това не означава, и че не може да го усетите и да го пипнете, не означава, че това няма обективни енергийни същности. Искрено ме разсмя тази комбинация, че всичко е част от психиката. Светли или тъмни, човек разговаря с собственото си неосъзнавано и го... Какво значи неосъзнавано? Разговаря с собственото си неосъзнавано. Виждате ли противоречието във всичкото това? И го интегрира, т.е. под някаква форма го приема и го пренарежда за себе си, а ако не го умее, го проектира навън. Значи, ако не проектирате нещо навън, означава, че всъщност всичко остава само за вас, във вас. И вие, ако не проектирате нещо навън, ако няма движение и динамика навън, т.е. всички правят нещо си и всичко остава само интегрирано в тях. Няма нещо, което да отива навън, т.е. няма взаимодействие, няма движение, няма динамика. Значи говорим за липса на живот. Така че ако всичко се интегрира само
Във вас единствено и не отива нищо навън. Ами безпредметно е вашето съществуване. Да ви кажа аз. Разкостих ли ви Дарина Иванова? Без да ми философствате друг път. Да ме демнете да съм изпуснала без някъде да заключа някъде коментарите. Просто не мога да се занимавам понеже имам принцип, че винаги е последна моята дума на страниците, на канала ми. И не мога да се занимавам с на всички, където ми философстват и решават да ми дават непоискани съвети или акъл. Със сигурност, първо, като гледам снимката, девойката е по-млада от мен, физическото и тяло. Тоест, със сигурност, както казвам на децата ми, може да сте по-умни от мен, обаче аз ви водя с доста години житейски опит. Пък и от практиката ми на ясновидец и магиосник, не маг, целенасочено е така. Въпреки че Мария Рабаджева не пожела да ме слуша. Как може магиосник, не маг. Има си причина заради да бъде така. Така съм решила, т.е. моята дума на две не става. Да ми философствате и да ми давате непоискани коментари някъде на друго място. Ако искате ме смятате за догматично ограничаваща, това е. Толкова. И смея да твърдя, че можете всичките да ги съберете там. Духовни грута-горовички мога да ги ударя в земята с опита и практиката, които имам. Твърдя, че повечето няма такъв опит и практика, които аз имам, за тук за колко години където работя. И въпросът е, че всеки един случай, особено с тези клиенти, с които работя дълготрайно, аз наистина го мисля и го анализирам. И дори тези, които съм прекратила да работя с тях, връщайки се в някои случаи, които са ми интересни, които са част от началото на практиката, споменала съм, че имам един случай с една двойка, който от моя гледна точка там бих го нарекла като един вид трябваше да постъпя по друг начин тогава, но толкова ми беше опита и практиката. Така че сега, макар че в този случай тогава ми се действаше ясновидката, с която ме мотивира да стана професионален ясновидец. Т.е. аз тогава все още коментирах, споделях с нея. И така че тя т.е. мина и през нея. От нейния опит и практика. Тя имаше 10 години вече практика. И тогава казваше, аз не ги понасям хората, Ани. Аз му как така трябва да им помагаме, така. И тя вика, не си, нямаш достатъчно практика. Още си. Тя се изключваше, нали съм го заявяла многократно. Тя се изключваше телефона периодично. Съответно, да речем, изключваше го един път на няколко месеца, да речем за 10 дни, за 2 седмици. Просто имаше само една клиентка, тя казваше Везната, с която говореше. Всички останали си изключваше служебния телефон, само личния оставаше. И ние си говорихме, аз знаех и двата личния номер. Не говореше, каза, не ги понасям, просто даже имаше един случай на една жена, която даже беше дала там някакви вещи, за да извърши работата, защото нямаше да й плати. Аз затова имам принцип, ако ви е важно, имате начин, ще си платите и смея, че да твърдя, че цените ми са направо смешни на фона на всички тези духовни измислици-премислици, които са като такива. Чакайте да видя докъде съм. Така че чакайте, че не си спомням тук. Добре. Да ми кажете, нямам начин, ви е важно. Както казвам, най-важен е магиосникът в играта. Нали? Така. И друг урок е опитно за мен, след среща ми с Мария Рабаджева, защото първия път книгите не ги успях да ги поръчам. Както и аз казах, сигурно това е бесич. Аз си ги купувам, аз нямам време в момента да ги чета и имам подарена, между другото, една за медицината. Аз обещах да я прочета, не съм все още. Но просто идеята ми беше, че между другото ненавиждам този стил, който го има на изображенията. Не само на тези нейните книги, но който се използва, не знам как се нарича, за мен той, точната дума е гнусен.
той се води някакъв специален, там важен, в повечето там сигурно учения, обучение се използва, но за мен просто като го видя и ми е отвратително неприятен. Нали, не само го имат, той се води някакъв стил такъв, нямам си идея какъв, не ме интересува, трябва да съм честна. Не можеш да имаш 3D, всички кодове, цялата програма. Просто така е устроено, че ти да имаш само една част. Но аз имам основните водещи кодове и затова, когато съм, как да кажа, разчитащите един вид, разчитащи другите програми. Чакайте, че няколко неща исках отново да повторя, за това са антените. Онзи, където е Гнома Нагъл, нали, където гостува на Керев на 25 януари. Този е лъжец и измамник, госта на Керев. А за Керев е така, как да кажа, за мен това е по-достоинството ти да приемаш и да каниш и да лансираш и да рекламираш един лъжец и измамник. И т.е. това какво показва? Че всеки един може да си измисли практика или че е умение, че той е извършвал нещо, че знае нещо, да отиде да си гостува, да си използва различни контакти, връзки или пък да си плати, за да гостува в различни предавания, за да го рекламират и съответно да учи и да обучава други. Аз единственото обучение лично индивидуално съм била при Петър Петров за регресия. И казах, че регресиите ще ги правя само за тези, които са ми дълготрайно на времето клиенти, които искат, например, като такива и то дистанционно с Zoom ще го правя. Но иначе не ми представлява интерес. Тази ясновидка едно време каза: "Ани, моля ти се сега, какво е това обучение сега и това въобще няма да го занимаваш с него сега, какво толкова си залетяла?" И аз казах: "Не." Точно тази ми позната тогава, с където кой на 100 000 техните практики, тогава тя ми беше казала за Петър Петров, мен много ми беше интересно и така. Това е единственото, да отида аз такива на общи някакви семинари, някакви такива абсурд. Била съм на един всъщност на Адриана и то бяха тогава 15 човека, сигурно са били. Казвала съм, че Адриана ми е подарявала нейни лекции по астрология. Признавам си, че не съм ги слушала. Имам си ги, седат си ми на компютъра и по нумерология имам нейни лекции. Така че, да. Това ми напомня да и се обадя, да питам как е. Че поне един път в месеца да го правя. Обещала съм си нещо. Така, ще ви помоля, казах думата моля, ако видите фалшиви профили, отново да ми пишете и да ги докладвате и да ги блокирате. Би трябвало вече да са изчистени и да са премахнати. Фалшивите профили, тук може би е момента да благодаря на понякога представителите на системата работят изключително ефективно и така добре. Визирам киберсигурност. Така че ако има някъде фалшиви профили, които използват мои или пък други снимки, да ми пишете, за да мога и аз имам контакт, връзка съответно с човек, т.е. за да му предам. Така че, благодаря ви. Така, какво още? Да, за тъй нареченото това, където Гнома Нагъл обясняваше, че ние сме антени, приемаме, предаваме и както на всички тези това лечението с ръце. Отново ви повтарям, първо не може, има иерархия, не може всеки да осъществи директна връзка с абсолюта с източника и с Бог. Вие не правите това, което ви обясняват, ние сме антени и правим връзка с абсолюта. Това е пълна лъжа и глупост и манипулация. Това е невъзможно. Малцина могат да го направят. Тоест, това е една манипулация и една лъжа. Нали? Повечето твърдят, вие се свързвате с Бог, с източника, ето, аз съм само една антена и предавате енергията. Значи в 3D, на Земята, където ние сме, не можете първо да се свършите с абсолюта. Първо, защото има иерархия, пирамидална. Не всеки може всичко. Не на всеки се дава всичко. Живи и здрави ли сте? Радвайте се на това, което имате. Не бъдете алчни. Да цитирам Ванга, не можете да му платите цената и ви го гарантирам това. Защото всичко, което съм направила в комплекта и което, нали, обещала съм се, че днес ще си го вместя да направя видеото, където съм казвала, нали, на тези в Zoom, ще го направя в видеото, като ви го покажа. В начало на първата страница да си напишете, дръпте една черта и вляво.
Какво имате, какво уважавате и какво цените вдясно, какво бихте желали. Какво ви е важно и смятате, че искате. В тъй наречения позлатен плик, който е с восъчен печат пчела, може да си напишете желание или желания. Когато тези желания или желания вече и го държите, затваряте го, оставяте в кутията на дъното. Тези желания или желания, ако се реализират или пък вече не са важни за вас, го изгаряте. Нали? Както много хора ми написаха, аз не знам дали ще го изгоря, жал ми е, толкова ми харесва плика. Това е моя идея. Да, човека, който ми подари кутията, беше негова, нали, с тефтера. Беше моя идеята да се напишат думите, съответно да се сложат восъчните печати. Моя беше идеята, че всичко в Вселената има цена и цената е енергия, че всичко се плаща енергийно под различна форма. Стана много модерно, защото аз го наложих всичко това. И даже нали, някои на български текстовете казват, че от руски сайт. Пък то се оказа, че тези, къде са го написали на руски сайт, явно са го откраднали от мен, защото има доста, и като ми почна на живи предавания, докато шофирам, постоянно някакви питат какъв е този език, какъв е това е или какво си рускоговорящи и всякакви такива. Той при тях толкова голяма конкуренцията и те се чуят къде от кого да откраднат, кого какво да видят. Та аз го лансирах видеото от 2018 година, че всичко в Вселената си има цена, защото всички тогава си мислеха, че безплатно аз трябва да им правя, защото имам способности на всички безплатно да им отговарям, да ги спасявам и всичко останало. Нали? И както съм казала, аз не стоя в банкирането, въпреки че вече имам на телефона, да проверявам кой кога се отразил, платил или всичко останало. Разказала съм, че съм имала клиенти, които сами се казали, превода се оказа след колко 2 седмици, клиентката ми каза, върнали са ми от банката, аз не бях разбрала. И тя ми каза, може ли да проверите задължително, ще ви преведа пак парите. Нали? Защото сте си научили принципа, че няма безплатен обяд и не трябва да дължиш пари. И сега, когато бях сгрешила, че на комплектите, защото аз ги проверявах, чисто ясновидски каква да бъде цената. И както казах, че в настоящия период от време цената е 65 евро за участниците в Zoom, пък за другите са по 10, но идейно го направих, нали, различно. Нали, цената може да се коригира, но винаги основната ще бъде цената на участниците в Zoom. И от на следващите плюс 10, плюс 10, плюс 10, плюс 10, нали, има иерархия. Тези, които най-удобно са се консултирали някога си с мен, тогава при тях е най-скъпо. Нали, разбира се, хората могат да решат, както винаги българите да хитруват, нали, си поръчат някаква консултация, но това, че си поръчват един въпрос, нали, там да ви отговори, не означава, че ще може да си поръчате комплекта. Трябва да имате консултация или 60 минути, или да сте си поръчали восък. Да съм работила, нали, пък тези, с които работят дълго с тях, имам такива клиенти, които си поръчват по 15 минути, по 30 минути, ние работим с години от тях. Те нямат нужда от такава дълга консултация. Макар че имам клиенти, с които те си поръчват и дълги консултации, въпреки че работим дълго с тях, нали? Просто на тях имат си много въпроси, харесва им. Някои идват, да речем, един път или 2 пъти в годината, написали си голям списък. Имам една клиентка с тетрадката си идва. Но не е само една всъщност. Тя идва с тетрадка за едната консултация в годината при мен. Толкова си списала с въпроси и си попълва така. Има други, които си пишеха тетрадки. Това сте ми казали, това се е случило, това сте ми казали така, това сте ми посъветвали, аз това съм изпълнил, това не съм изпълнил. И затова, както един господин едно време искаше да го проверявам периодично, аз му казах, не е абсурд. Сега вече дойде това време и затова има услугата, нали, отчет да ми правят, нали, клиентите. Какво се е случило, аз какво съм им казала? Не отчет да ми дават за ясновидството, а отчет. Аз съм им казала това да направят, те какво са го направили? Реализирали ли са го, не са ли го реализирали, какво се е случило и всичко остава. Вчера заради гълче при Мария Рабаджева си пропуснах фитнеса, ама нищо не. Ще трябва да компенсирам сега, като се гледам тук който си ляга в 12 часа и става в 5. Ме се легна, защото трябва да си довърша работа, както и да е. Не малко по-рано от 12 си легнах. Така. Хората започват да се замислят и, нали, както съм им казала, всеки ден си пишат малко, но кратко. Постоянството, дисциплината са важни, отговорността, анализират края на седмицата, също края на месеца, после така. Каквото периодично ще знаят и могат чрез древника, през консултации да ми кажат, да го анализирам и аз, за да могат да се случат промените и да продължат напред. Но къде е тънкостта? Какво от това вляво, което е важно и ценно, бихте дали, за да получите това вдясно? Нали, ме питаха и в Zoom. Не може ли, например, чрез труд, дисциплина, отговорност, това да е цената? Може. Но колко труд, дисциплина и отговорност ще вложите? Повечето хора са непостоянни, не са дисциплинирани, не са отговорни. Те постоянно си променят решенията. За това говорим.
Понякога можете да платите с труд, дисциплина и отговорност, само това да е цената. Но много често задължително трябва да жертвате нещо. Дори ако искате от личното си време. Както имаш човек, който ми каза, аз вече не се притеснявам толкова за финансите. Имам финанси, обаче нямам лично време. Нямам толкова лично време. Така че всичко си има цена. Ето, нещо, което е имал лично време, сега това е цената, за да получи, например, спокойствието и сигурността в финансите. И нали, той ми пише, сега искам да имам обаче и личното време, така да се направим и да успея да ги балансирам нещата. Да. Това за антените. Има си иерархия, не всеки първо. Земята, тук, където сме 3D, имате нареченото енергийно, как се нарича, като има определена честота, която е като вид стена, като казват годяло, която просто смъртните не могат да преминат през нея. Трябва да я преминете, за да можете да стигнете до тъй наречения абсолют източник. Тоест, той е на върха на пирамидата. Колко трябва да имаш сила, знание, опит, за да можеш да стигнеш до него. Така че, това говорим за вид честота. Това не е нали, образ, който някакъв вие чрез религията ви се внушението, например, където ви се поднася като образ, нали, или ангелите като образ. Ангелите са извънземни. Между другото, сутринта дъщеря ми чете, не предния урок беше за кръстоносните походи. Четвърти кръстоносен поход, кръстоносците така безчинстват, бих казала аз, в Константинопол, в Византия, защото Византия не се съгласява да им помага и да им съдейства. Както многократно съм заявяла, не понасям католицизма. Абсолютно симулация за вяра е това. И всъщност толерантността на православието, слушайки сега уроците, при православието управляващия, който е съответния монарх, е на първо място, той управлява. Под него е патриарха. При католицизма е обратното. Папата и след това е управляващия. Съобразяващ се с папата. Папата един вид може да управлява монарсите. И католиците при четвъртия кръстоносен поход рицарите безчинстват в Константинопол и Византия, защото те им отказват. Както и в този сериал за Януш Коняди. Когато търсиха съдействие и минаваха през България, той тогава им каза как може вие да ги разпъвате на кръст, да ги набучвате на кол българите. Те са православни, да ги карате, те са християни. Колкото са православни, да ги карате да сменят вярата с католицизъм. Това, нали, пак е православие. Инквизицията е от католицизма. Нали, друг е въпрос, че ще се опитат да го наложат като обща религия. Нали, първо финански, после общ език. Нали, не случайно се лансира навсякъде английския, да се учи от първи клас. Нали, децата да слушат клипчета, видеа на английски, всичко. Да не се говори на български език. Нали, където някакви от ППДБ и всякакви подскачат, нали, че е руска пропаганда. Моля ви се да не се учи руски език. Руски е старобългарски. И това е на кирилица, за това говорим. Да се върнем. Не можете вие да осъществите. Нямате, повечето хора нямат тази сила, енергия да пробият тази чистота, която е като стена, наричат го енергийно някакъв вид идеал, което е, за да стигнете до абсолюта. Дори да я пробиете, вече ще сте толкова изтощени и безсили, че да стигнете до абсолюта, ама той нали е навсякъде. Да и не. Това е пак тънкост. И да и не. Ама нали ние сме негови творения. И да и не. Въпросът е нали, че не отгоре абсолюта. Тетаните имат свои създания, същности и всичко останало. И така по иерархията. И човека е някъде там по веригата. И да, като се свърже цялата верига, можем да кажем, че да, той е творение на източника. Или на Бог, макар че има разлика, нали, кое какво е. Но, така че за това всеки път ме разсмива глупостта, нали, която и тази манипулация, където и онзи гном Манагъл обясняваше Прекерев на 25 януари. Ние сме антени, приемаме, предаваме.
Но щом вие смятате, че телата ви са едни антени и вие нямате дух и душа, нямате въобще никакво мнение, просто сте едни антени, които ви ползват. И тези набодените за COVID със сигурност са антени, вече им се въздейства с различни честоти. Използват се хората чрез химия, биохимия, за какво искат да унищожат земеделие и всичко естествената храна, и хората се хранят с разни химии, ГМО-та, за да могат, променяйки им телата, да им въздействат и по-лесно да ги програмират и да им ги манипулират, за да бъдат точно антени. Каквато честота им подадат и те да я отразяват и всичко. Да са биороботи. Така че всеки път, когато ви кажат, вие сте антени и само можете да приемате и предавате и да излъчвате, това е обида. И аз невежеството е пагубно. Как хората могат да се хващат на тази елементарщина и на тази обида? Нали? Поне от моя гледна точка това е обида. И показва изключително невежеството и на лансиращите го, и на слушащите. Нали? Вие сте антени. Ние приемаме и предаваме. Никаква мисъл, никаква душа, никакъв дух няма. Хубаво, радвам се. Вие си признавате, че сте органични портали, значи. Тоест, във вас няма дух. Божествената искрица. Да, не всеки има. И затова много хора са толкова вдъхновени или пък някой толкова ги дразнят, защото искат тази частица от мен. Този живот, който има огън в мен. Така. Какво ще чакате да не пропусна? Може би да прегледам въпросите. С ваше позволение, благодаря предварително. Да, после ще отговоря на въпросите. Нещо друго, което за практиката. Тази, където беше написала този компот от психологически терминологии, че всичко било психика. И където обясняваш, чакайте да го прочита пак. И как не го запомнихте, госпожо Кирилова. Така че всичко било обективни енергийни същности. Няма също обективни енергийни същности. Това, че вие не ги виждате, не може да ги пипнете, не означава, че те не съществуват. Има и тези същности са на различна честота. Това, че те не са в тъй наречената материя, нали, в тази, където вие, както Дейвид Айк го обясняваше в това видео, където не съм го догледала, ние не го виждаме, защото спектър е ограничен в честотния, който се виждат, една част от хората, който виждат. Нали. Те нямат този диапазон на виждане. Това, че не ги виждате, не означава, че те не съществуват, като има ги на различна съответна честота. И затова ниската честотата и наречената нискочестотни енергийни същности, те съществуват, но просто вие не ги виждате. И затова аз съм си правила експерименти, както казвам, първо с себе си, с близките си, с различни, така, да речем, познати приятели, които даже и тази ясновидка, която ме мотивира да стана професионален ясновидец, тя ми е разказвала за клиентка, тя не лееше това. Така всеки месец да си поръчвате, ако може да си платите восък, при нея не можеше. Абсурд, тя знаеше силата на воска и не го позволяваше, както съм казала, до сега 2 човека, не 3, с онази последната женичка, където реши, изведнъж си почувства силата и вдъхновена и реши да обърне срещу мен и да ми държи сметка. И където и казах, че приключихме. Повече такова вдъхновение и такава сила няма да има. Щом не знаете коя ръка ви храни, значи вземам си всичко. Тая сила може да е била аз да съм ви отключила във вас, да го има като потенциал, ама малко трябва да знаете да проявявате вие пък благодарно, защото това, че вие ми плащате за нещо, то е хубаво, че мога да ми платите с пари, защото е безценно. Знанието, можените опита са безценни. И дори да ги купите от някаква книга, може да ги прочетете 100 000 пъти. Това не означава, че може да го приложите на практика. Теорията е едно, практиката е нещо съвсем различно. Това е тъй наречената негативна страна, че някои хора толкова много си самоповярват или пък решават, че могат да ме надхитрат мен или да ме излъжат. 3 за момента. 3. Но съм си правила аз експерименти, така че това, че няма обективно, че всичко било психика, без значение светли или тъмни. Напротив, има. И аз, анализирайки, наблюдавайки и себе си, например, или близките, например, когато някой, да речем, в семейството ми, ако е изнервен или така има някакъв вид притеснения, без да му казвам,
Да речем, аз преценявам и точно така съм си правила експерименти, започвам да работя. Или пък когато да започна да изчистя къщата, енергийно, или пък офиса. Просто съвсем различно наблюдавам човека, без той да знае. Тоест, че всичко е в психиката. Аз енергийно съм му коригирала честотата и съответно той вече вижда различно. Психиката му без психолози да се намесват и всякакви подобни. Така че има значение честотата. Физика, Дарина Иванова, и математика. Всичко е физика и математика. Говорим за вид честоти. Това е. Тези същности съществуват и затова е изключително важно периодично да се почиства дома, дори да не идват хора в вас. Офиса, работното ви място. Защото вашите мисли, чувства, емоции, и особено като се приберете вкъщи, веднага сменяте дрехите и се къпете. Задължително отвън, където сте били. Аз дори съм наложила тук разните зелени, мелени там за запазване на енергията. Ще ми кажат как така толкова перални и толкова съответно се къпя хабия ресурси. И така. И така че, за да може да се тушира тази нали, прилепнали различни честоти около вас, говорейки с някого си или всичко останало. Затова и нали, човек, това където ви обясняват, нали, че да ходите сред природата, па да слушате приятна музика, па не знам с какво, това е работещо, но не толкова, не е достатъчно. Само да се изкъпеш пак не е достатъчно. Периодично човек, аз не случайно съм дала ритуал, който съм създала за изчистване на енергийно поле. Думите периодично е важно полето да бъде изчиствано, стабилизирано. Това не означава, че вие се поръчате на мен. Дала съм достатъчно неща и сами да си ги правите и да си работите. Така че това не е шега. И то не е всичко е психика. И дори те наречените лудости, и пак са въпрос на честота. Защото човекът съответно е променил честотата си. Физика и математика говорим. Толкова. Магията е пак определен вид честота. Нали, дори ако искате тъй наречената ниша магия предметната, тя е на ниска честота. Но за да могат да ви активират, значи са намерили някъде при вас, където вие сте заблудени, нарушавате принципите вашите и общите, които са по принцип организацията, Вселената в матрицата, и оттам нататък се получава, са го закачили всичко това. Те могат да ви го закачат, обаче да не е дълго ефективно и да бъде изхвърлено, например, от вашето енергийно поле. Но за това трябва да сте да се поддържа едно ниво. Затова е важно постоянството, дисциплината, отговорността и да се изчитва периодично полето, защото като периодично се къпете, ако се изцапате, ще видите петното на дрехата или пък ще се усетите, че смърдите на пот. Нали? Но хората, които са свикнали да си смърдат, те си смърдат и не се усещат. И не им прави впечатление. И докато засмърдат толкова, че всички да бягат от тях. Нали? Затова в едната обратна връзка клиентката беше написала светнах, т.е. когато полето бъде изчистено, хората и за това го забелязват човека. Няма значение колко ще се напомпат или ще се направят корекции. Те са пак на ниската честота. Имам една клиентка, където тя скоро не се е консултирала с мен, тя е от старите клиенти, тя почна да се прави разни корекции. Тези корекции няма да я спасят от програмата другата жена, както и да е. Тя просто си върви в тази програма, но за съжаление тя си избра, нейн избор, разбираш се, реши, че да си дава парите за корекции, вместо да продължим да работим с нея. Нейн избор. Така че отговарям на въпросите и да приключвам. Чакайте да видим. Петя Койчева, вие сте тук, дърпам чертата. Павлина Георгиева, тук. Здравейте, госпожа Кирил. Кой вариант би бил най-добрият за семейство ми? Едно или две? Благодаря ви за отделеното време и енергия. Така. Едно. Жозеф Мега едно. Вяра Кучовска беше екстрасенс и лекуваше с енергия. Това е разболя от нездравето и живота. Дале, за това казвам.
Значи, материята е супер финна и много сложна. Аз имам позната, която тя ми беше позната, с която вече не си общуваме, но нали, тогава ми беше разказала, че майка и също е лекувала хора и се разболява. И тогава престава нали, да бъде такъв да лекува хора. Това е опасно. Дори само за себе си или за близките го правите, не се знае. Това не довърших и отново го повтарям, аз съм го казвала, че всъщност вие като не можете да се свържете с тъй наречения абсолют, както ви баламосват, че се свързвате с него, с кого се свързвате? След като има определена честота, която трудно може да бъде премината, но отвън да бъде премината навътре е малко по-лесно, защото отвън могат да бъдат по-силно енергийно същности, които да преминат честотата и съответно да баламосват тук глупавите хорица, че идват за да им помогнат за еди какво си, че им дават информация за нали, тъй наречените ченелинги. Ченелингите са пътя към обсебването. Рано или късно, без да се усетят самите глупави хора, които са допуснали тъй наречения ченелинг. Рано или късно биват обсебени. Нали, сега други, които си измислят за ченелинга, пък е друг въпрос. Нали, че, но, да, въпросът е с кои същности всички тези, където им казват, че са антени, се свързват. С кого се свързвате вие? Кой ви подава енергията или откъде вземате тази енергия? От природата, от околната среда. Да, бе, да. Я да видим този, който е антена, я да го видим. Има ли излишни килограми? Ако имате излишни килограми, значи имате вид зависимости. Пушите ли цигара от цигара? Цък, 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 цък. Не можете ли без пиенето? Не можете ли без кафе? Аз, например, съм се пробвала без кафе, обаче като спя по-малко и просто за да мога да издържам, докато си наваксам съня. През седмицата, като стана в 5 часа. И като някой път, докато си доработя, защото за мен трябва да се свърши работата. Щом си поема ангажимента, не може да се отлага. Щом си обещал. Въпросът е с кого се свързвате ви, откъде вземате тая енергия. И тези същности, които въпреки, че там някой беше, нали, една женичка беше написала, че нямало обективни енергийни същности, че не ги виждате, това, че от някъде сте взели тая енергия, нищо, как да кажа, вие дължите, ставате автоматично длъжник. Откъде вземаш нещо? Затова ако някой човек трябва да умре, ако друг тези, помните ли случая, където съм го разказвала за една жена, медицинско лице ми го бяха разказвали, казват, че човек, пациент в болницата, нали, нелечимо болен и че няма как да оживее, нали, чисто медицински. Тя обаче решава, има способности на лечител и решава, че ще го спаси. И ходи всеки ден, му прави сеанси, дава му енергия. И той наистина бива спасен. Оживява. Най-голямата глупост на света, която е направила, която нали, е доказала, че тя има някакви си способности, глупост. Това да имаше отговорност. И не е шега. И не трябва да ги раздаваш така на соли на полю. Що ме е писано да умре, умира. Толкова. Какво се случва с нея? Развежда се, кара се с дъщеря си, 3 от семейството й умират. Това е цената за това, че тя е спасила някой, който трябва да умре. Тоест изсмукала е живота, енергията от всички тези, от семейството си, нали, скапва, прецаква личния си живот, прецаква отношенията с дъщеря си, 3 изсмуква енергията на 3 от своето семейство род, за да може да спаси този си. Струва ли си? Не. Глупост и невежество. Тавера Кочовска, тя е пример за това, какво не трябва да се прави. Нали? И всички останали. Така че затова трябва да има почивка периодично и затова не оставам да ми се качват на главата. И затова, както съм казала, като ви кажа, че ме дразните, вместо да се правите на обидени и да ми подскачате, или като оная клиентка, където ви казах там 6 месеца или 1 година, тя ми беше довела 2 приятели, после и те преснаха да идват, т.е. разбирайте, че тя е била обидена и е говорила против мен, ма нищо, че с приятелката и се плюеха една друга, като даеха на консултации. Аз не съм си позволила да говоря против едната или против другата. Слушай ги просто как се плюят. Ма просто, после, нали, тя реши, тази жена просто винаги трябва да говори против някого и след другите да са и виновни. Тя не гледа в себе си, затова няма да се излекува. Сигурна съм, че е все по-болна. Така че, да. Тя от Индия там. Машрами беше почнала да ми поръчва воска.
Мгм. Ама много обидена, защото беше решила, че както и да не се разсейвам, да се продължат с отговорите на въпросите. Здравейте, госпожа Кирилова. Виждането на свят на майка ми на неврологична основа. Друга причина, благодаря ви, ПВ. Значи неврологична, аз си казвам, че трябва да се преговоря биологията, защото много хора ме питат за здраве. И даже скоро една от клиентките, която ми каза, нали, коментирайки за здраве, и тя каза, знаете ли последния път, но последния път е бил преди повече от една-две години, когато сме коментирали, защото тя ми върна обратна връзка, какво ми казва, какво се е случило. И говорейки, тя каза, да, това, което ми казвате, всъщност то е свързано тази система с другата и е правилно и така нататък. Та тук можем да кажем, че една част е неврологична, дори е свързано с вид хормони, но всъщност има нещо друго, което друго първо ще доведе до вид решение, но ще покаже и други неща, които вие дори не сте подозирали. Тоест, нали разбрахте, тръгвате от неврологична хормони, обаче търсите и още нещо. Просто е няколко неща, които са свързани. Вяра 5068. Здравейте, госпожа Кирил. Според вас, удачно ли е човек да спи с отворена врата на стаята? Има ли значение? Благодаря. Ами да ви кажа, не съм се замисляла. Ако това ще ви кара да се чувствате по-сигурни, макар че то зависи към къде е отворена стаята ви. И нали какво, как да кажа, какво е помещението, към което е отворена. Защото, например, ако е отворена и отсреща или близо е тоалетната, нали, т.е. се случва като, как да кажа, като връзка, не е окей, не е добре, но ако е хубаво в такъв случай, нали, изключително. Нали, аз казах, че трябва да се поддържа и почиства дома, но също и помещението, което спите, да го поддържате толкова чисто, като в това, което спите. Помещението, в което спите, нали, там чистотата трябва да е изключително важна. На физическо, на енергийно ниво. Да няма цветя на място, където спите, да няма огледала в спалнята, излишни вещи и всичко останало. Нали, въобще такива не. Абсурд. Така. Да са чисти прозорци и всичко останало. Така че Мариана Ангелова. Здравейте, госпожа Кирова. Кой вариант е най-благоприятен за мен относно собствения ми апартамент? 1, 2 или 3, 4. Едно. Така, Золаче. Доброто, госпожо Кирил. Има нещо, което ме притеснява. Аз ли греша в моите реакции на ситуацията? Да или не? Благодаря. Живи и здрави. И то понякога отговорът не е еднозначен да или не. И тук сега този въпрос. Аз ли греша в моите реакции и ситуации на ситуацията? По принцип хората, когато полето им не е стабилно и не е чисто, много често можем да кажем, нали, макар че изказа от моя гледна точка не е адекватен, но хайде така е по-разбираем за грешението. Така че, да, можем да кажем, че ако полето ви не е стабилно и не е чисто и вие сте фокусирани върху даден на тема детайл, губите общата картина и т.е. реакциите ви, т.е. този момент за това и ви трябва, нали, друг някой, който да ви каже отстрани. Много често те наречените приятели са предатели. И затова, например, както казвам, четяща информацията е важна. А не инструмента, както казват, астрологията била най-великата, нумерологията най-великата, еди кое си. Таро били най-великата колода на света. Глупости. Въпросът е в чии ръце е инструмента. Ножа ще бъде оръжие за убиване или за спасение. За каква? В кого е инструмента? Кой го използва? Това има значение. Разбирате ли? Така че аз съм казала, че не случайно не харесвам Таро. В него има символика и кодове, които всъщност могат да ограничат изборите и свободната воля. Не е случайно, нали? Въпреки че там са много учения, обучения и всичко останало, има си така причина. Реакцията, първата ви мисъл винаги, тя е адекватната, обикновенно. Това е нещото си. Така.
Да, чакайте, да, искате да чакате да го проверя Ясновидски. Значи точно както от началото отговорих, без да го проверявам с колоната всъщност, не е еднозначен отговор, както ви казах. Не е точно да и не. Някъде истината е по средата, някъде там. Тоест, има една част е да, една част е не. Въпросът е къде. Йоанна Ко 6185. Здравейте. Така хората живеят все едно са безсмъртни. Нямат ли страх? Повечето хора са изключително страхливи, Йоанна, но те всъщност страхът ги е обсебил и затова се държат все едно, че са безсмъртни. Точно оттам идва всъщност, от страха им, демонстрацията на липса на страх. Те по-скоро нямат страх, нямат вяра и са станали безверници. Аз за това всъщност, изключвайки религиозният догматизъм, който не го харесвам, но смятам, че религията е полезна за граници, рамки и за тази липса на морал и принципи в обществото и за загубване на самите деца като такива, защото те нямат граници, наркотици, в училищата, нали, 1 грам живот филма, нали, по действителен случай, който е направен. Сега сетих пък за този актьор Александър Санов, където се оплакваше от сметките за ток. Извинявам се много, но нали, вие видяхте ли нещо различно освен оплакването от сметките му за ток, защото аз видях доста други неща и сметките за ток ми станаха второстепенни, нали. Нали, хубавото е, че нали, той като публична личност, всъщност, благодарение на, нали, на него и разни други хора, които така се изразиха, позиция изведнъж се оказа софтуерен проблем. И така ще бъдат коригирани сметките. Нали? Периодично проверяват хората колко са заспали. И колко ще си мълчат и колко ще са овце. Но аз като го отворих за 1 минутка видеото, като го гледах, той извинявайте, той обяснява, че те не готвят, затова не харчат ток, защото детето се спяло по приятелки, жена му била не знам си къде, пък той не знам си къде, ма те не са семейство, извиняйте много това, което той ми говори. Така че малко ми стана, нали, с електрически автомобил, доколкото си спомням, аз между другото започнах да не го, т.е. не, че някога съм му била фен, нали, където съм го гледала в под прикритие, но когато те обясняваше за ваксините тогава, всички тези, които лансираха, вярваха в експерименталните течности и съм им писала по няколко черни точки, пък да не коментираме всички те наречени игращи на духовни, които се наболоха. Нали, там това няма нищо общо. Означава, че сте абсолютни нали, актьори, лансиращи разни духовни бизнеси. Те са актьори всъщност, тези правещи се на знаещи. Така че за това и да реч. Така че всъщност те нямат, не е точно Йоанна за страх. Напротив, те са много страхливи, но по-скоро смятат, че няма да им се случи на тях. Смятат, че съдбата няма да ги застигне, както обичам да казвам аз. А всъщност съдбата ги застига винаги. И винаги всеки си плаща цената за деволъка, както обичам да казвам. Така, добро утро, госпожа Кирилова. Мога ли да попитам дали ще намеря решение за здравословен проблем до 3 месеца? Благодаря. Тук има кломба 53823. Не, няма да е до 3 месеца, съжалявам. Така. Антуанета Димитрова 4897. Здравейте, госпожа Кирилова. Кога може да се отвори възможност да се преместя в нова квартира през пролета, лятото или есента? Благодаря ви за отделението. Края на пролетта. Но края на пролетта ще се... Края на пролетта по-скоро тогава те първа има още неща, които да се случат. То не е до възможност всъщност. Елена Коларова 7899. Добро утро, госпожа Кирова. Бихте ли ми дали насока кой вариант е най-добър за мен в моето състояние? 1, 2, 3 или нещо? Питайте ме следващия път, не сега. Не е сега момента. Просто така мислиш
Нещо цвете 9. Добро утро, госпожо Кирова. Ще ми предложи ли ръка по-сериозна връзка до края на годината? Не. Тук става въпрос, има трудности с финанси за сериозна връзка. Пък и, как да кажа, това ми е малко странно с предложението за сериозна връзка. Нещата не се ли случват естествено? Поне от моя опит. Така, Радост 766. Здравейте, госпожо Кирова. Кой вариант за почивка да избера през месец юни? 1, 2 или 3? Радост, слушали сте внимателно. Браво на вас. Две. Но изчакайте след месец, защото още неща има, които да се случат. Този вариант излиза, че с повече финанси би бил за вас, но все още има нещо, което да се случи в рамките след месец, допълнително ще бъде. По принцип най-добър е втори, евентуално трети вариант, но той финал му ще бъде, така как да кажа, различен. Две, по принцип. Росен Нешев. Искам да ви питам дали БД ще успее да отремонтира. Тук благодаря ви предварително да сте жива и здрава. Благодаря, живи и здрави. Не. По-скоро тук и то ще иска много финанси. По-скоро не. Така, на Петя. Добро утро. Госпожо Кирил, бих искала да ви попитам за решаване на проблема, кое е решението на 2, 3 или 4 проблема. Спрете се поне няколко варианта, тук за 10 варианта. Четири. Така, чакайте да видим тук въпросите. Свърши това. Така, Росен Нешев, електромерите са... да, това го прочетах. Доброто, моля да ми кажете как да не викам на синът си. Той е на 2 години. Не мога да се владея винаги. Благодаря, хубав ден. Хубаво е човек да вика понякога. По-скоро стабилизирайте, опитайте се собственото си поле. Може да правите и ритуал със свещи за него. Пък като ви се вика, никой не е идеален и съвършен. От време на време може да му повикате, ама не толкова, че да свиква с викането. Имаше там някакво клипче, ми беше попаднало в интернет. Някаква жена, така тунингована, се връща от психолог и говори с майка си и казва, психоложката ми казва да не викам на децата, да танцувам, да си пее някакви такива и се прибира и гледа децата и момчето, по-голямо момичето се карат и тя почва да танцува, раздава ги такива гюбеци, чалгаджийски истории. И те викат, ти луда ли си, какво става? И тя, психоложката ми казва да танцувам, като ме късте нервите. И така, децата, това, че ви на 2 години, малки деца, малки проблеми. Нали, не влизайте обаче в лудостта, това, че вие викате, че означава, че сте лоша майка. Човек е хубаво. Ходете, аз, например, много ме разтоварвам в спорта и даже с фитнес и специално инструктора ми всеки път се шегува, че да ме изтощи максимално, за да не убия някой, защото изключително за мен фитнеса не е просто спорт, нали, за да, когато дигаш тежести или правиш определени упражнения, че се отделя хормон на щастието и всичко останало, нали, за цялото движение и динамика. Просто аз се разтоварвам чисто психически винаги. За мен фитнеса е точно и това. Намерете си нещо, което вас да ви разтоварва и което, ако искате дори да щупите нещо, аз имам моменти, в които, когато изключително се беса за нещо, дори ми се е случило просто е така и така е просто вече ми е, нали, не че ми е минало, но съм си изкрещяла. Така че може да изглежда като лудост, но просто, разбира се, не го правя на публично място. Нали? Ако нещо се досва, да речем, се вкъщи и така. Като изкръща и вече съм се, нали, не с конкретика, нали, кое, просто си пробвам за оперна певица, който аз, нали, не мога да пея. Ще унищожа. Добро утро, Петя Койчева, госпожо Кирилова, да комерси. Сиално ли е с мен? Благодаря. По принцип да. И то за доста комерциално. Добро утро, госпожа Кирова. Ще имам ли успех на делото?
Не. 50 на 50 всъщност. Гергана Стамбулийска, с ваше позволение, благодаря предварително. Докторът ви, който ходя, удачен ли е за проблема, който имам? Ами 1 месец поне ходете още при него. След 3 месеца го сменете, не още Гергана Стамбулийска. Росица Петрова, госпожо Кирова, моля да ми кажете дали е удачно в рамките на 1 година да си направя операция за смяна на става. По принцип до края на годината може да се направи, но тук трябва да се видят отделителната система и хранителния режим е важен преди да стигнете до операцията за ставата. Вие какво сте ми обещали, не сте ми изпълнили в Петрова? Да ви подкарам аз и да не ви подкарам публично. Така, тук има да видим други въпроси. Ани, чакайте, тук се обърна камерата. Ани Станкова, добро утро, госпожо Кирил, въпрос. Ще има ли вътрешна експертиза по случая Петрохан, външна експертиза по колчета, който да съдейства поне за сняване на манипулацията с метадани? Какво са тези изяснявания? Каква е сте манипулация с метадани? Какво е това? Какво се е излязло? Аз не чета. Външна експертиза ще има ли да видим? Частична, т.е. ще има нещо, но не напълно като такова, нещо съвсем малко. Изясняване на манипулацията с метадани. Какво се е излязло допълнително? Аз не се. Това е изясняването. Ще има откъслечна информация. Добро утро. Чакайте да видим тук да не обърна пак камерата. Бождар Момчилов. Добро утро, госпожа Кирил. Въпросът ми е, ще ми изплатят ли сумата в казания срок? Благодаря за отделеното време, силен и вдъхновен ден. Моите дни са винаги вдъхновени. И винаги са силни. Аз винаги така ги като им дръпна чертата, би трябвало да ги изплатят срок. Така че благодаря, както казах за пожеланието, въпросът е кой какво вижда. Може би да се върна и в това, което последно ви казвам и да приключвам да дърпам чертата. Например, съответно, където ви разказвах за книгите, че може би не трябваше да ги купувам, защото не успях през интернет да ги поръчам, отивайки първия път, не съм видяла, че на централата аз питах момичето, което ми ги приготви, книгите и ми ги даде. Я ще казах, когато дойдох, видях, че пише вторник, сряда и четвъртък, само че работи, съответно, тъй наречената книжарница, книгите, където се предлагат на Мария Раваджиева. Тя каза, пише го на първата страница. И аз казах, така ли, аз не съм го видяла, защото аз си отварям по разделите, каквото ме интересува, книгите да разгледам, как да станеш евентуално член, какво трябва да си купиш и съответно контактите. Не гледам толкова, не се макар че човека, който прави страницата, ми каза, хората винаги гледат, затова трябва да е изрядна първата страница. Това е първото, което гледат. Но аз не съм като просто смъртник, като всички останали. Втория път, че се оказа, че съм... Аз между другото един път пък си мислех петък да ходя, ама тогава пак не успях да се... Нямаше да успея. Както и да е. Може би не е трябвало да си купувам книгите, но както казах, аз съм изключително упорит, последователен човек, с доста голяма воля. Но когато нещо трябва да се случи, то се случва. И когато нещо трябва да дойде при теб или дори книга, тук сега ще ви разкажа нещо съвсем набързичко. Аз в началото на ноември, може би не помня точно кога, ноември месец, не беше точно началото, но да речем в един период, не мога да се сети точно кога, трябва да си върна хронологията и да проверя. Нещо няма да конкретизирам защо. Реших, че книгите, където ги имам на паралелна реалност, ще ги затворя в един шкаф, няма да ги чета.
И събрах ги сложих в шкафа и ги затворих и казах, не ме интересуват. Обаче, какво се случи, което беше изключително забавно, аз много се смях, както казах, ако човек съдбата си е съдба и човек, ако нещо трябва да дойде при теб, книга или нещо си, каквото и да е, т.е. книгата ще те намери. И имаше един човек, с който така имахме конфликт, близък човек, може да се каже, края на октомври месец, след моя рожден ден. И въпреки, нали, този конфликт беше тогава и този човек обаче, след като аз заключих книгите, затворих ги заключих, този човек реши, нали, имахме конфликт, обаче нали, мълчание. И този човек изведнъж ми връща всичко там, книги, каквото съм му подарила. Аз съответно реагирах, замълчах си, не върнах, каквото той ми е подарил. Реших, че няма се хващам дали няма да правя същото. Но в това, което аз съм подарила на този човек, беше бялата книга и Монтол. И в момента, в който отворих плика с всичките неща, и просто умрях от смях. Смях се. Защото аз затворих предния или по-предния ден книгите и те дойдоха пак при мен. И т.е. тогава толкова се смях и си казах, ето, нали, ако нещо трябва, аз ги заключих, казах, че няма да ги пипвам и те пак дойдоха при мен и ги оставих тук на работната маса. И нали, тези, които този човек ми върна и които аз съм подарила. И съответно, минавайки единия път, някой събори книгата. Ма не помня кой. Някой вкъщи. Може и аз да съм, не помня вече детайлите. Трябва да проверя, ако съм си записала. Бялата книга падна на земята. И аз минавам, обаче не я вдигам. Цък, цък, цък. И тя, между другото, плочките ни са черни тук. И падна на черните плочки. Там на наречената кухненска част. И аз отново почнах се смея и ми стана супер забавно, защото виждам символиката във всичко. И книгата едва ли не вземи ме, отвори ме, ще ме четеш пак. И аз пак ми стана смешно и продължавам към няма те вдигна, няма те пипам. Нали, аз няма се плюя на... Нали, казала съм нещо, съм си обещала, сега няма... И тък, книгата след мен. И някой тук ще я вдигне и каза, Ани, ти толкова държиш на книгите, и тази книга и ти не я вдигаш, тя продължава да седи на земята. И я вдигна и аз се смях и казах, добре. Седах и ти извадих от шкафа и казах, окей, валя ви, няма да ви държа заключени. И така. Когато нещо трябва да стигне, когато нещо трябва да бъде при теб, съдбата си е съдба, не можеш да избягаш от нея. Но едно от те наречените семинари, които ще направя онлайн, не уебинари, семинари ще бъдат. Ще видим когато се подготви техническата част, ще бъде за съдбата, другото и за магията и за как се пишат дневници. Аз ще направя кратко видео до край. Край на предаването. Тук сега